За новостите в превенцията и профилактиката на рака на гърдата ще си говорим в следващите минути с специалистът по образна диагностика доктор Виктор Йорданов от онкологията към JBDM City Clinic София. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Понеже винаги, за съжаление, когато става въпрос за заболявания, статистиката е тази, която ни стресира. Затова нека да започнем от там. Къде се намира България и какъв е процента на жените, които ежегодно се разболяват от рак на гърдата у нас? Когато говорим за онкология, най-честото заболяване при жените по цял свят, това е ракът на гърдата. Той е най-чест и в България. Процента на засягане на жените е различен в различните държави по света, но и в България не сме по-назад. Общият брой на новозаболелите жени всяка година в България е 4000. И в възрастово отношение най-висок процент е от 60 до 69 годишна възраст. Рак на гърда се среща и при жени преди 40 годишна възраст. И този процент обикновено преди 40 годишна възраст е определен наследствено. След 50 годишна възраст, това обикновено факторите са на средата. От тези заболели 4000 жени, за съжаление в България около 600 са преди 50 годишна възраст. Цифрите са важни, за да може човек да и ние като лекари и статистиката да ни покаже къде биха били ефективни профилактичните програми под формата на скрининг или подсещане на пациента, така наречен опортунистичен скрининг, за да може да бъде въведена една профилактична програма като скрининг, той трябва да бъде оправдан, т.е. да са подложени рискови групи и да бъде измислен метод, който да открива рано и така, че да може тази жената да бъде лекувана ефективно с съответно заболяване. На този принцип отговаря единствено мамографията. Мамографията е метод за профилактика. По цял свят доказал своята ефективност за откриване толкова рано на рака на гърдата, че намалява смъртността от него в 30%. Съществуват и други методи, но те не са доказали своята ефективност за профилактика, за скрининг. Не казвам за диагностика. Те съществуват за диагностика, но мамографията е единственият метод, който доказва своята ефективност за ранното откриване на рака на гърдата. И затова той е финансово оправдан, защото програмите са насочени към рисковите групи. В Европа и по света съществува различно разбиране, кога това да започне. В Европейската асоциация за изследване на рака излезе със становище, че това трябва да се провежда след 50 годишна възраст. В Англия свалиха границата на 47. В щатите започват от 45. Но всичко е популационно обословено и това е според съответния риск в държавите. Това и процента на разболеваемост, предполагам. И процента на разболяване. Кажете ни, под 40 години, в какви случаи дамите трябва да ходят на профилактични прегледи, кога те са рискова група всъщност? За жените преди 40 годишна възраст, обикновено, когато говорим за стандартен риск, се предполага, че те нямат достатъчно висок риск, за да влязат в тези национални програми за скрининг и за профилактика, тъй като ние бихме ги обременили, ако ги подлагаме на мамография, с рентгеновият метод мамография. Затова използването на мамография при жени преди 40 годишна възраст е само когато при жената се предполага, че има наследствена обремененост. При жените преди 40 годишна възраст аз съветвам да минат поне един път на консултация, за да може да бъде определен риска при тях. Обикновено аз казах и одеве, че преди 50 годишна възраст са около 600 заболели в България на година. Преди 40 годишна това са около 150 жени в България. Риска при тези хора, при тези жени, в частност, е обикновено наследствен. Когато има в семейството майка или баба, т.е. родина от първо коляно с рак на гърдата, момичета, които са подлагани на лъчетерапия, да кажем за лимфом на Ходжкин в детството, има някои други, също с рак на яичник. Това също предразполага към рак на гърдата. Обикновено генетично нещата са свързани. Така че жените преди 40 годишна възраст, обикновено след 25, е хубаво да минат поне веднъж на консултация, за да може да се обсъди с специалист в каква група са те и след това да се прецени метода им за профилактика, тъй като там не са стандартните методи. А там какъв е метода? Да, това е любопитно, защото вие говорите за мамографията като общо взето най-съвременния метод за профилактика.
Но когато става въпрос за дамите по 40 години, какъв метод трябва да изберат те? Ако жената преди 40 годишна възраст, след такава на консултация, се окаже, че не попада в по-висока рискова група, обикновено тя не подлежи на профилактика в смисъл за търсене на рак. Обикновено тя, ако има оплакване, това би могло да се уточнява с ехография или с клиничен преглед. Ако жената при такава консултация се окаже, че е наследствено обременена или за факторите, за които аз споменах, генетичните фактори, рак на яйчниците, тогава обикновено се предприемат други методи. Това са ехография в най-малка степен, тогава са магнитен резонанс и клиничен преглед. Но това се прави индивидуално според пациента, когато има наследствена обремененост. А какви са новостите при мамографията? Знам, че съвременните достижения на техниката намират място и тук. За щастие, мамографията фирмите намират мотивация и все повече я развиват. Едно време се започна с аналоговата технология, която даваше възможност за откриване на сравнително по-едрите форми, по-напреднали стадии на рака. Вече мамографията е на дигитален принцип, която дава възможност за откриване на такъв детайл, който да е изключително малък за виждане на снимка, така че да може жената да бъде лекувана без риска тя да има метастази и така. Важното е обаче жената да осъзнае необходимостта да се насочи към такива центрове, където разполагат с дигитални мамографии, тъй като информативната стойност на това изследване, т.е. тя ще знае наистина, че е минала на максимална информативния метод, за да може да има откриваемост на рака в най-ранен стадий. И последната генерация мамографии, за щастие ние също разполагаме с такъв, той предлага и 3D мамография, тъй като стандартният метод е двуизмерен. При двуизмерния се прави снимка и тъканите се наслагат в една равнина. И тогава специалиста ги оценява като плътности. Но при 3D тя е изключително важна при жените с висока плътност на жлезичките вътре. Тогава снимката е с ниска информативна стойност, която е в 2D, а в 3D ни се дава възможност ние да разлистим градата в дълбочина. По този начин диференцирането на тъканите една спрямо друга е изключително много по-лесно и много по-информативно. За съжаление, това е по-скъпия метод, но ние го препоръчваме на жените, които са с висока плътност, той е индивидуално, а не просто така, тъй като и все пак, ако имаше възможност, на всеки бихме го препоръчали, когато е с гъсти млечни жлези, но за съжаление не го позволява винаги практиката. Как протича прегледа при мамограф? Страшно ли е? Защото общо взето и това е спирачка, когато трябва да отидем на лекар. Да, аз съм чувал най-различни приказки за това колко е болезнено, градата се притиска между две плоскости, как има лъчева радиация, с която е изключително висока. Искам да кажа, че винаги трябва да се балансира между риска и ползата на новото изследване. Съвременните апарати дава възможност именно за това, да се дозира лъчевото натоварване и да се дозира натиска върху градата. И повечето жени остават очудени колко безболезно не минало всичко. А и след това ние сядаме да погледнем снимките и защо сме го направили, да обясня защо сме го направили и какво търсим. Така че изследването протича, жената може да си вземе направление, да дойде да се запише, да си направи снимката и с нея заедно обсъждаме, ако има някакъв проблем. Ако има нужда да се уточнява нещо, правим допълнително и ехография. Но преди всичко не може без мамография след 40 годишна възраст. Така че изобщо не е стресиращо. Ние сме там, екипа е безкрайно любезен. Нашата цел е пациента да си тръгне доволен и да го мотивираме да е редовен на 2 години. А колко време отнема самата снимка с мамографа? Самата снимка отнема не повече от 10 минути. Още 10 минути поне е разчитането, така че в рамките на половин час нещата са привършени. Нека да си поговорим общо за заболяванията на гърдата. Безспорно, рака на гърдата е нещо, към което трябва да бъдем изключително отговорни и внимателни. Какви са другите заболявания на гърдите, за които жените трябва да знаят и обръщат внимание? Когато жената преминава редовно на мамография или на преглед, всяко нещо, което тя усеща, докато се опипва, би могло да бъде уточнено. Заболяванията може да са това, което обикновено така става. Жената, която преди 40 години нещо е напипала, идва на преглед, ние го уточняваме с ехограф или ако тя има наследствено обременено с мамография. Заболяванията може да са
доброкачествени, може, както вие казахте, и рак на гърдата. От доброкачествените състояния, бих казал, не заболяване, тъй като това са доброкачествени, например, най-често срещаните, това са кисти, които наистина притесняват жените много често, тъй като те се опипват често, особено по-големите, около 3 см. За кистите е важно да се проследят ехографски, защото понякога те се израждат. Ние на снимката ще видим една сянка, но тази киста трябва да бъде огледана отвътре, тъй като тя представлява де-факто едно балонче с течност. Понякога те се израждат и по вътрешна повърхност прорастват полипчета. Това може да бъде установено само с ехограф. Друго заболяване е доброкачествено, е така наречен фиброаденом, което е вид жлезна тъкан с мускулна тъкан и под хормонална стимулация, обикновено при жените преди 40 годишна възраст, както и след това, ако те преминават на инвитро фертилизация, помощ на асистирана репродукция, тъй като има дисбаланс на хормоните, тогава те също са склонни да ги образуват такива фиброаденоми. Фиброаденома, макар и доброкачествено заболяване, аз препоръчвам да се проследява на къси интервали, около 6 месеца, тъй като понякога те се израждат. Образната диагностика, това с което разполага медицината, е образна. А фиброаденома е хистологична диагноза. Това е диагноза, която вижда микроскопа. Мускулната клетка с жлезната тъкан. Образът е образ, но понякога фиброаденома съществува в комбинация с рак. И образът може да е нормален, но понякога да превалира и рака. Затова трябва да се седат късо, на къси интервали и при възможност да се премахнат профилактично. Други заболявания, които са доброкачествени, има различен филоиден тумор, имат калцирани. Общо взето не са много различни заболявания на гърдата, а да не говорим за възпалението, но те са характерни обикновено за жените, които кърмят. И понякога лекари трябва да мислим и за заболявания, които са метастази от други болести. Както за всеки орган има и лимфоми. Добре. Доктор Йорданов, аз много ви благодаря, че бяхте наш гост днес. Да призовем към едно отговорно отношение към всички дами, особено тези над 60 годишна възраст. Да, но за профилактика да запомислим след 40. Веднъж на 2 години. Благодаря ви. В следващите минути се прехвърляме в Милано, където световният моден елит се събра за седмицата на мъжката мода. Тя приключи вчера. По време на дефилетата пред Апорте най-известните италиански модни къщи представиха последните тенденции при мъжете за сезон есен-зима 2017-2018. Още в следващото видео, което подготви Велина Кунчева. Традиция, седмицата на мъжката мода в Милано бе закрита от дизайнера Джорджо Армани. Както винаги, в новата му колекция за сезон есен-зима 2017-2018 година преобладаваха текстурата и силуетът, като Армани бе почерпил вдъхновение от проектирани преди време от него облекла. Аксесуарите, които отличаваха новата му колекция, са дълги шалове, които бяха увити около ръцете на моделите и се завързваха отпред. По време на дефилето бяха представени едновременно и мъжко, и дамско облекло. Панталони с дължина до глезена, които се наблюдават и при други модни колекции, са характерни и за ревюто на Армани. Те се съчетават с сака без хастар, както и с жилетки от ангорска вълна, носени върху бели ризи. Показани бяха също кожени сака и якета в цвят бордо. При дамите впечатление правят розови вълнени жилетки, комбинирани с дълги плисирани поли. Интересен акцент са якета с големи качулки и принтове от животински мотиви. Годишната Милче Прада, която ръководи модната къща, основана от дядо и през 1913 година, представи колекция, в която доминира семплото и скромно облекло.
Сака и пълта от кожа или твид се съчетават с ризи и пуловери с V-образно деколте. Следвайки примера на една от най-провокативните британски модни дизайнерки Вивиан Уестуд, на подиума дефилираха едновременно и мъже, и жени. За манекените са проектирани дълги панталони, носени в комбинация с боти, а за жените – поли от кожа или твид, които стигат до коляното, а в някои от моделите са с цепка отпред. По време на дефилето бяха представени също велурени якета, носени с пуловери от ангорска вълна. При аксесуарите впечатление правиха колиета от дървени елементи, а обувките бяха съчетани с къси шарени чорапи. Френският дизайнер Гийом Меян представи първата си колекция за Салваторе Ферагамо, черпейки вдъхновение от историята на модната къща. Меян си е представил как през 20-те години на миналия век младия по онова време Салваторе Ферагамо пристига в Нью-Йорк, облечен в елегантен костюм, който контрастира с стрикното облекло на нью-йоркчани. В колекцията доминират силуети, които са едновременно класически и съвременни. Представени бяха дълги пълта с широки ревери, облекла от кариран плат или жакард в сиво и жълто кафяво. Пуловерите с едри плетки и ципове са носени в панталоните и в комбинация с къси връхни дрехи. Саката са вталени, а голяма част от облеклата са плътно прилепнали към тялото. Внимание привлякоха също якета с украса от цвет на бродерия. Мери Бойс Бенд празнуват своя 22-ри рожден ден на другата седмица. Още за това, което са подготвили за почитателите си в София, които ще изненадат с хубав концерт, ще разберем от Мери. Тя е днешният ми гост в рубриката ни лица. Здравей, добре дошла. Здравей, Криси, добре заварила за много години и поздрави на всички зрители. За много години. Да ти е много успешна тръгва всъщност така, защото да. Другата седмица ще празнувате рожден ден с хубав концерт, нали така? Да, така е. Ние, нали, се сме по улици, булеварди, магистрали. Къде непознати, да. Къде не е чак толкова? Къде познати, къде непознати. Наистина сме в подготовка на такъв концерт. В петък ще бъде следващата седмица, 27 от 20 часа в София Лайв Клъб. Място, което така последните години ни събира винаги с нашите почитатели на рождените дни на Мери Бойс Бенд. И ние си ги чакаме тия рождени дни, хората си ги чакат. Даже аз всеки път се чудя тая година да правим ли такъв рожден ден, но хората казват, кога ще бъде тази година празненството? А това ли е точната дата всъщност? Датата е 28-ми всъщност, на която преди 22 години вече свирихме в такава формация за първи път. И аз наистина съм горда с тия години. Хубави години бяха. Всяка година е малък такъв повод за равносметка нашия рожден ден. Но красиви години, хубави години бяха. Сега равносметката е с албум. Да, защото записахме един концерт преди 2 години. Юбилейния си концерт го записахме и след това го смесихме в студио, направихме аналогов мастеринг и решихме да издадем албум 20 години Мери Бойс Бенд. Албумът ще включи 19 песни. Не можаха да се съберат 20, за съжаление. Авторски стил, ваше си? Да, да, да. Песни, които през годините хората са свикнали да слушат на наши концерти, искат си ги. Любими песни, такива, които сме вадили като сингли и съответно хората са искали.
И така, записан на живо. Промоцията му всъщност ще бъде на 27 януари на албума 20 години Mary Boys Band и хората ще могат да си го вземат с автограф, разбира се, вечерта на концерта. Супер. Хайде да те върна в далечната 1995 година. Помниш ли това всъщност първо излизане на сцена като Mary Boys Band в този му състав тогава? Ами, честно казано, много, много наистина назад във времето. Хубави години бяха, защото ние свирихме почти всяка вечер в различно заведение. Специално 95-та, 6-та и 7-та година се подвизавахме по софийските клубове и имаше много клубове, 12, 13, 14, по едно време и повече даже станаха. Имахме си всяка вечер различно място, на което свирим. И така, около 5 часа нарамахме инструментите и тръгвахме на някъде, спяхме по цял ден. Въобще много такива шантави години бяха. Свиренето продължаваше понякога до 3, до 4, даже и до 6 часа сутринта. Да, прибирайки се към къщи, аз си казвах, има и други хора, които още не са си легнали, момчета се шегуваха. Не, не, бейби. Те отиват на работа. Те сега са станали. Различни ли са емоциите сега, когато се качвате на сцена заедно? И с теб ще те питам, да, в личен план. И тогава вълнуваше ли се, трепереше ли ти гласчето и душичката? Със сигурност са различни емоциите, защото сега първо, че срещите с публика са по-редки, второ, са много по-отговорни вече след толкова години на сцена. Хората имат повече очаквания. На времето, според мен, нито ние имахме някакви кой знае какви очаквания, нито хората, идвайки да ни слушат. Напротив, даже бяхме някакви такива хора, които си живеят заедно. Имаше буквално някакви такива компании, които ни следваха насякъде. Даже от саундчека още бяха зависнали в заведенията да ни чакат. И смешното беше, че имаше хора, с които сме се виждали през деня, не може да се познаем, защото сме се виждали по принцип само през нощта, нали? Много луди години бяха, 90-те години. За съжаление, много хора от тогава си тръгнаха от България и на мен ми е малко мъчно за тях, защото будни духове бяха такива, умове, наистина свободомислящи хора, които ни носиха музика от навън. Тогава интернет не беше толкова разпространен, още текстове, албуми на любими групи, предложения за песни даже. Въобще какво ли не, наистина какво ли не. Хората живееха с нас. Толкова пъти си ми идвала на гости, обаче никога не съм те питала как от пианото през математиката и славянската филология реши, че ще станеш Мери от Mary Boys Band. Аз нищо не съм решавала, просто си станах в един момент. Uh-huh. Всичко това е част от пътя. Да, може би не че ми доскочават нещата толкова бързо. По-скоро винаги съм искала да се развивам в различни посоки и да ми е интересно и на мен самата. И всъщност не съжалявам за образованията си, за заниманията си. Напротив, смятам, че всичко ми е помогнало да бъда себе си сега. След концерта, следващия петък, какво предстои? Ами, предстоят и други срещи с публика. На следващия ден отиваме в Разград, след това на 11 феврари сме в Пиано Бар Плей в Велико Търново. След това пак по пътя по непознатите улици. Надявам се да ни остане време обаче да влезем в студио и да завършим нов албум на Mary Boys Band. Всъщност албума, който издаваме сега, 20 години Mary Boys Band, включва доста от синглите от първите ни три албума «Непознати улици, само за теб» и «Дългия път към дома», но и неиздавани още песни, като «Приказка за нас», «Излишни думи» и «Телефонът звъни». И така предстои ние да си завършим албум студиен, в който да издадем съответно след това и студийните версии на песните. Хората са ги слушали през годините, но все още няма как да ги имат вкъщи. И се надявам наистина да ни остане време за тая работа студийната. Пожелавам успех на теб и на момчетата. Една много хубава, специална 2017 година. Много срещи с хората, които ви обичат и вдъхновение за красива музика. Дано, очаквам всички в София Лайф Клуб на 27-ми в 20 часа. Mary Boys Band на живо, 22 години. Супер! Благодаря ти, Мери. Успех още веднъж. Това е финала на днешното издание на предаването и завършвам с един хубав цитат на Стив Шулте, който гласи малко към края на деня, но все пак тематично. Денят е такъв, какъвто си го направите. Затова, защо не го направите великолепен? Пожелавам ви великолепен остатък от днешния ден. Останете с програмата на Канал 3 до утре точно в 4.